Здравейте, скъпи приятели, с отговорите на поредната порция ваши въпроси. Започвам с въпрос на Христо Лолов. Естествено, няколко въпроса, касащи последната гран-при на Великобритания. Христо Лолов пита, не трябваше ли да не излиза автомобил за сигурност в първата ситуация в гран-при на Великобритания, когато Ериксон бе доста далеч от пистата? Не беше ли по-правилно автомобилите да се движат в режим на виртуален автомобил за сигурност? Трябваше ли Хамилтън да бъде наказан? Значи, излизането на автомобилите за сигурност на пистата е решение на конкретното управление на състезанието, рейс контрола, и е свързано с множество елементи, не всички от които стават наше достояние. По принцип, последните, как да кажа, директиви на ФИА, последните напътствия, които дават организаторите в Формула 1, са свързани с това, че тогава, когато на пистата се появява кран, какъвто и да е той, в каквато и да е така дистанция от самата състезателна линия, е добре да има автомобил за сигурност, защото, както видяхме в миналото, често пъти пилотите се движат с по-висока скорост от позволената и се смята, че не винаги режим на виртуален автомобил за сигурност. Говорили сме за намаляването на скоростта 35-40%, зависи пак от конкретните условия. Не е достатъчна, за да бъде абсолютно сигурна самата ситуация на пистата. Сега, маршалите на трасето Силверстоун са преценили, че конкретно в ситуацията с Ериксон е необходимо да се появи автомобил за сигурност. Знам, че има страшно много съмнения дали това не помогна на един, на друг, на трети пилот в хода на състезанието, дали изобщо подобни решения не влияят на крайния изход, но нека приемем, че от съображения за сигурност, свързани най-вече с това, което се случи с Жюл Бианки, всъщност тези правила се промениха малко, станаха по-строги именно след инцидента, който се случи с него, е решено от страна на комисарите на класическия Силверстоун с неговите зони за сигурност, по-добре да се движат автомобилите зад кола за сигурност, вместо в режим на виртуална кола за сигурност, защото зоната за сигурност с чакъл, която пък е такава заради това, че пистата се използва и в много други състезания, включително в MotoGP, в крайна сметка това е по-безопасният вариант. Така че нека непременно да не търсим ли причина за това, което те решиха в някаква помощ, евентуално за Льюис или в някаква друга така посока, защото буквално след всяко състезание има подобни ситуации. Чарли Уайтинг многократно вече трябва да отговаря на подобни въпроси и аз си мисля, че наистина от 2021 година трябва да има още яснота в тази посока. И относно наказанията, за които също има доста въпроси, защо в една и съща ситуация се налагат различни наказания от различни комисари, трябва ли те да бъдат поставени под някакъв нов режим на взимане на решения, може би ще има промени. Конкретно в тази ситуация по-скоро бих искал да се надявам, че от съображение за сигурност и така предпазването на пилотите бе решено да се появи реален автомобил за сигурност, а не виртуален такъв, който щеше да запази разликите между отделните пилоти. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.